Elle fait. Oh putain, quel nom aussi, t'en es encore. Dar vezi, eu la turbă la sapă la viteză. N-ai folosit asta, dar și nu n-a dat ce pot să fie. Hai, Nazrare, vină că se hubă era vreme e bucă, e poate da pimi da să napime. Da smi живи Израиле всички. Hai, de bucă, dar ne sapă la sapă. Mă duc să am tucă da să tu. Ia? Hai, Момче си чела ме колене. Я ще момче. Как там лямба, ба? А я ще. Ти на Thank you.
Както леко пада се пълно се казва, така леко да се реагира. Ай, майки си пъйки, чули си пъйка. Така. Чурно, по мъде. Хайде, качи пъйки. Хайде, така ще много деца да се раждат и не са. И да растат бързо-бързо. Бързо-бързо да растат. Хайде, бабчите. Айде сега дъртата баба да видим как ще се изглежда. Може ли да пуснем се по натя? Айде да видим. Захаринче дъртата бабата. Винчите за кичката. Айде сега бабата. Тоже съм. Бабичките, какво ще кажеш сега? Трябваше да кажеш бързо да растат децата. Хайде да растат. И да се живи здрави. Да имаме деца, тук да имаме снаха. Най-добре да. Да ви пожелаем да си имате и снаха. Снаха да имаме и разад така. Да ми си ти мула. Мама. Мама, кай не трябва да се жени вече. Още една баба има. Още една баба има. Айде, другата баба къде е? Или къде е? Баба Бозо, пръвите. Пъкът е там, а чан тачи. Ярико. Айде, да растат проблемите, да растат проблемите. Има много дърва. Много дърва. Ама без тази малая дара, ме е дара, дърпо. Ме е дара, дърпо. Марли. Милот бабо, от читалището на стоякото сме подготвили един поздравителен адрес. Да си здрава, да си жива, усмехната и работлива. Внучето се гледай, на дълголетие се радва. Да, да, за печима. Хайде, запечатвам тая бутилка. Когато порасте, се ожени да ме отворите на сватбата. Да е живо и здраво. И да напоканите! И на кой рука да е? Мими! Китайски деньги стоиме. Да, е към никакъв. Мило момиче, иде там при бебето да тъсна. Така, и бабата, и дядото, и войцото. Айде да ви да всичките там. Така, шанса на хубава прозоре. Ето и барашка дойде. Да, на телешно. Така. Браво. Семейна снимка. Сега, поставя български луча, трябва да се окъпи бала там. Да питам на реката, ще говорим ли тази бала? Не, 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 взимам си чантата, пред вас си пия ям и ще магена. Сега разбрахте ли, дядото иска да го удавите, не да го пати. А той е този дядо, без това баба не може да живее, бе. Не, вярно, не, вярно, да не е това, не. Ела сега мала и за здраве за това. По намокри бе. Оле врата, врата пълни. Апа, що ли? Айде, да сваряме. Айде, да сваряме. Дай на баба дока, дай, дай на баба, ти да си бъде. Ще чакаме солидна. Една гъмния, защото една работничка беше. Я си я бъча.
Ajde, živi zdravi, sada mojte nogu, o! U rozu kamar! Ma ja ću kurim se gori dok kamar! Ami dajte nekak telefon da vidite tako. Miši moja. A, ako ima, ako ima što to baš, da što ima mnogo babinče. Ovo je dosta rada. Staviš i gre. Da, da. Ti? Ajde. Te je to poroda i si. Thank you.
Сидя булка. За камера чити. Тараке малко. Айде сега той даде я на кава. Зима е, зима е. Първо такова. Зима е два. По малко. Да е вот не малко. Малко, малко, малко. Малко, малко. Васаза, васаза, там има шарани. Айде, вземи се пава. Пасле бабата, ба. Що е тръгна? Айде, коя другата баба? Ето, коя е на хубава баба, млада. Има ли? Да, баба, има ли? Да, баба, я. Тук е, тук е. Има ли? Има ли? Има ли? Обаче, да ви кажа, искам къпана баба. Къпана не е. Я за платя. Почвам да плащам. Дядо тук дава, да се откъпе. И е да да па, добре. Така. Колко дава ви? О, меча кръв. И меча кръв. Още да. Ямбурка Чакай! Чакай!
Ама мога да ви дам и цигара, ако пощадяваме. Добре, да, дай! И давам още 20 лева да ми го вкъртаме! Там по-дълбоко е. Откуда в Сазана? Трябва да си на фон. В Сазана, там е за публика. Дай Боже, амин. Коя е другата баба? Хайде. Мариано, на сухото, ей, Мариано, на сухото го слагаш! Хайде, другата! Хайде, другата! Ето, бабата нещо се да сладава! Тя баба трябва да е гъбите! Баба няма да е! Съкъсани! Добре, Абе, да окъпим ли тая баба? Кво ще кажа? Напите, напите, тя първа баба! Ай, за малко.
Абсолютно. Айде, брата баба. Три пъти, три пъти. За късмет. За здраве. Що ме, три пъти дай. Стига толкова, обърни са леко. Айде. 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 Още баби, има ли? Още кандидатки! А няма се ни щете и така ми няма! Няма ми А, не е благодаря! От година качваме и дядо ден! А, добре!
Thank you.
Ne, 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 ne
Let's get out.